Дестинация Рила. Това е посоката на нашата разходка из територията на Дупница, Рила и Бобошево. Регион, белязан от красива природа, разнообразен релеф и ландшафт, украсен с множество езера, реки и язовири, които му придават приказна осанка. Мястото е идеално за хората с приключенски дух и за онези, които искат да избягат от сивото ежедневие, потапяйки се в романтиката на местните митове и легенди за съкровища, за герои и за светци. Защото освен с природното си богатство, регионът на Дупница, Рила и Бобошево е известен и с множеството манастири на територията си, включително и най-значимият български религиозен и духовен център – Рилският манастир. На разходката ще ни разведат Джон и Алекс. Джон е от Англия и иска да опознае най-интересните места. Затова е поканил своя добър познат Алекс, който е местен и добре познава региона, да бъде негов гид. Техният поход тръгва от планината – Рила планина. Географското положение на региона е изключително благоприятно за планински туризъм. Природата е добре запазена, а релефът от равнинен до високопланински. Включва долините на реките Струма, Бистрица и Рилска, както и част от планината Рила и Осоговската планина. Тук се намират и природните забележителности, като Бистришкия водопад на река Бистрица, местността Морените и земната пирамида край село Джерман. На територията на Рила има скални стени, което дава възможност за практикуване на алпинизъм. Това е много добра новина за Джон, защото той е любител на скалното катерене. Голямото предимство на региона е неговото разположение, в непосредствена близост както до столицата София, така и до границите с Гърция, Сърбия и Македония, което го прави лесно комуникативен и достъпен от различните краища на страната и Европа. Районът е богат на водни ресурси. На територията му попадат 28 планински и високопланински езера, а основната водна артерия на региона е река Струма, най-голямата в югозападна България. Множеството водни басейни формират приказно красив ландшафт, предоставящ възможности за спортен риболов, водни спортове и практикуване на еко и селски туризъм. Любителите на разнообразните флора и фауна също ще останат очаровани. Тук са регистрирани изключително голям брой защитени територии, както и растителни и животински видове. За огромното разнообразие при птиците допринася и миграционния път по долината на река Струма – Виа Аристотелис. На територията на Дупница, Рила, Бобошево попада част от Национален парк Рила, най-голямата защитена територия в България. Тук са концентрирани множество известни у нас и в чужбина планински туристически маршрути. Те могат да се използват целогодишно и основно за планински пешеходен туризъм и екскурзионни летувания. Природното богатство е неизчерпаем туристически ресурс за района, с потенциала да го превърне в основна национална дестинация за еко и селски туризъм. Разкошната природа, в комбинация с изобилието от културно-историческите паметници и живи селища, които съхраняват традиционния бит на региона, позволяват предлагането на комплексен продукт, съответстващ изцяло на съвременното търсене в екотуризма. Изградени са множество модерни туристически информационни центрове. Регионът е посещаван от много любители на поклонническия туризъм. Изключително богат е на религиозни обекти, средновековни църкви, параклиси и манастири. На около 3,5 км от Бобошево се намира средновековната църква Свети Димитър. Строена е още по времето на султан Баязид II и е ценна с това, че в нея са запазени изцяло автентични стенописи от 15 век, заради което е обявена за паметник на културата. Църквите от 16 век Света Петка и Свети Николай в село Вуково също са културни паметници с национално значение. Съвсем близо до родното място на Свети Йоан Рилски, село Скрино, се намира Руинския манастир.
който е основан през 2002 година и е най-новият български манастир. В кокетното градче Рила, порта към тази част на планината, е скрит друг значим религиозен обект – църквата Свети Петър и Павел, в женския метох Орлица. Съградена през 15 век, тя пази стенопис на Никола Образописов, изобразяващ пренасянето на мощите на свети Йоан Рилски. В града действа и църквата Свети Николай от 19 век. Църквата Свети Никола в Дупница е архитектурен паметник от първата половина на 19 век. Тук се намира и единствената късно средновековна църква в общината Свети Спас. В града е запазен и впечатляващ паметник на османската архитектура. Джамията в Дупница е една от най-старите в България. След освобождението на страната от османско владичество, джамията е превърната в затвор, по-късно в музей, а по-настоящем е изложбена зала. Символ на Дупница днес е часовниковата кула. Интересен факт е, че днес в кула, построена още през 16 век, действа часовников механизъм от 18 век, заедно с електроника от 20 век. Етнографската сбирка в града още пази спомена за тези времена. Сред живописните склонове на Рила е скрито и едно от най-интересните и вдъхновяващи места не само в този регион, но и в цяла България – Рилският манастир. Основан е от почитаният български светец Свети Йоан Рилски през далечния X век и е най-значимото духовно средище в България. През 14 век местният владетел, известен като Хрелю войвода, премества манастира и го изгражда на сегашното му място. От тогава в него се издига Хрелювата кула. Тя представлява 5-етажна бойна охранителна кула, като на най-горния етаж е построен параклис. Кулата е изключително ценен архитектурен паметник от българското средновековие, с богато украсени стенописи и оригинална иконография. Сред тях има 3 сцени от битието на Свети Йоан Рилски, запазени от 14 век, които са постижение на източно-православното изкуство и които посетителите могат да видят и днес. Наоколо е природен парк Рилски манастир, един от най-големите природни паркове у нас. В него се намира и резерватът Рило-Манастирска гора, в който средната възраст на повечето дървесни видове е над 160 години, а отделни видове достигат и до 300 години. По време на османското владичество, през 15 век манастирът е разрушен до основи и едва през първата половина на 19 век е изграден такъв, какъвто го виждаме и днес. Стенописите в него са дело на едни от най-прочутите възрожденски майстори, като Захари Зограф и Димитър Христов Зограф. Тук са учили големите просветни дейци на България – Софроний Врачански, Неофит Рилски, Неофит Бозвели, Екзарх Йосиф и други. Бидейки книжовен и просветен център в продължение на векове, манастирът е запазил впечатляващи архиви, старопечатни книги и документи, султански фермани и други интересни артефакти. Наблизо до Рилския манастир се намира друго специално място, което според много хора е чудодейно. Става дума за пещерата, в която Свети Йоан Рилски е прекарал 7 години от живота си. Според местната легенда, който човек успее да мине през тясната дупка в края на пещерата, то той е безгрешен.
Но други посещават пещерата не само за да проверят дали имат грехове, но и за да получат изцеление, защото според вярващите, когато свети Йоан Рилски бил жив, сляп овчар отишъл при него да го моли за изцеление, защото нещото, което най-много искал на този свят, било да прогледне. Тогава светията му посочил изворче и му казал да повярва, че ако се измие с тази вода, то той непременно ще оздравее. Така и станало. Овчарят измил очите си с водата и прогледнал. От тогава пещерата се посещава от много хора – болни, здрави, вярващи или просто любопитни да видят мястото, на което свети Йоан Рилски е живял и се е молил на Бога. Добре съхраненото културно наследство има особено значение за региона. Традиционните празници и обичаи са свързани предимно с християнския празничен календар. Честват се също и така наречените еснавски празници, посветени на традиционните занаяти. Специално място в региона имат митовете и легендите. Много от тях са свързани с битието на свети Йоан Рилски. Неговият светъл образ е интегриран дълбоко в местния фолклор. Битието на светеца, което е неизменно свързано с този регион, е солиден ресурс за поклоннически туризъм по стъпките на свети Йоан Рилски. Посетете дестинация Рила. Тук ще намерите красива и запазена природа, чист въздух и здравословна и вкусна храна, но и множество религиозни обекти. Тук е Рилският манастир, който несъмнено ще ви очарова. Тук културата е автентична и интересна, както за българските, така и за чуждестранните посетители. Тук ще бъдете добре посрещнати. Тук ви очакват безброй приятни моменти. Заповядайте в Дупница, Рила, Бобошево. Легенда с бъдеще. Проект Туристически район Рила се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие